И пак се срещаме. Пак се срещаме отново. Тежко дежавю се получава, не знам какво се случва. О! Имаме жертви. И просто сега, така, изведнъж. Това е косата му. Тежка би от батова овица, драги радиослушатели. Нова и срещаш те по файс. Да носа падне трактор Беларус, искам да... Искам трактор. И аз искам трактор. Ендарман. Хотлиар балун. Този път между другото играем от отдел. Unicorn. Вот Unicorn. Tooth Fairy. Това Tooth Fairy ми звучи яко. Unicorn. Така, нямам никой да как се прави Unicorn. О, Unicorn! Добре, ще да правим еднорог. Как изглежда един еднорога? А, тук се прецаках тежко. Не знам, трябва да направиш комбекон. И оттам да... Може ли да върнем? Не искам Unicorn. Боя се, че е твърде. Ако е дървен, дали ще ми се смеят? Възможно е. Чакай, дори ще си спална един кон, за да гледам. Хорси. Между другото... Хорс. Спаун хорс. Леле, майко, това се получава отвратително. Тъй. Съм най-слабия строител на коне. Pink Fuff Unicorns. Моля... Добре, това прилича повече на плъх, отколкото на нещо друго. Нищо е важно участието. Важни са копицата. Така, най-хубавите копица. Ще го облечем тежко този Unicorn. Куцо магаре, малеле. Вижте какъв е тежък чалгар. Това не са чалги, това са евъргрини. Вече. Вау. Така. Това, което ще се получи... Нямам идея какво правя между другото. И аз не трябваше май да избираме това. Май не трябва да избираме кон де кон. Нищо. Каре, аз съм почти готов между другото. Сериозно? Аз още не съм направил и задницата. Как бе, перфектен е. Трябваш да правим като не, ако не дете правим в пакта. Добре, трябва малко повече. Прилича малко на магаре, такова. Куцо магаре. Не такова магаре, бе, дето се слагат неща на него. Такова муле. Дървено магаре. Дървено магаре. Никой не се сеща. Давай, дървено магаре. Виждал съм, ма няма. Ще го направя дебел. Дебел Unicorn. Дебел му магаре. Добре, аз идея за нямам какво правя просто ето тук. Това прилича повече на куче, отколкото на магаре. Как се... How do you магаре? How do you con? Леле мале, две минутки. Защо? Какво е? О, не мога да направя нищо между другото. Човек, това което рисувам в момента... О, ти рисуваш. Да, да. Тежко ми е. тежко ми е. О, направя кривогледо, да се знае. Добре, бе! Няма време! Леле, майко! Ай, аз му забравих врата, бе. Има една минута. Добре, чакай, сега ще направя набързо един врат. Не, наистина това е. Добре, имаха ли уши? Оф, те бяха прибрани. Мале, леле. О, ти иде. Не съм ждал. Някога през живота е си Unicorn. Да, между другото, никога не сме виждали Unicorn през живота си, така че... Добре, аз съм готов. Сега да го направя яко тежко дебело. Това е обратна психология, аз правя възможно най-недъгавия Unicorn. Ей, забравих му най-важната част, бе. Абе, рога, бе. Ей, да, естествено. Ей, що ти каза, го не трябваше. Ето го рога.
Той принцип трябва да стърчи напред, обаче. О, леле, майко мило, това моето трагично. Човече. Е, опашка, бе. Това е изврат... Гавра с природата. Не точно, не забравяй, че не съществува. Копи, тънал. Това е истинския живот, ле. О, леле, майко, но... Леле. Пере. Какъв юникор не си виждал никога. Ти почакай да видиш моето. Добре, за първи път. За първи път... Купарпаце, чума толкова лошо смисъл. Пуповица, юникор без рок, пуповица. Какво е? Това е Елвис на юникърнете. Не си изрязал ноктите. Добре, чувствам се малко по-добре вече. О, да, определено. Това е някакъв панкар. А, между другото, това прилича малко. Добре, това е горе да убива макар, че... А! Пуповица. Да, между другото ме пик. О, ти си ползвал банерите! Не, не. Пике. Дебело. Да. Това е. Ооо, пуп. Не ме кив. Някакъв панкар, ще всички ти правят към пуп. Кво е това? ФСК. Съгласен съм. Бъде, ако беше написал на един ред. Давам му е Пикасо. Аз на всичко почти давам пуп. Добре, защо рога е... Какъв рок му е направил? Това е най-добрия рок ever. Добре, това между другото ме кив. Това ме кив. Малко просто и яко. Best Unicar never. Okay. Това е епик. Ето, the best! Това какво отзаде, бе? Абе, файс? Сега... Няма възможност да вотна. А, то за 5 минути това ли успя да построи? Пуповица, гадна мръсна. Legendary. Това е по-добре от моето по принцип. The best. Оо! Oh. What the fuck? What the fuck, man? Кога е юникърните имат крила? Има да е, кога нямат. Его това спечели. Щото дай гуд. Скамас. Защо трябва да е толкова шумно, глушах? Скамас най-чиста форма. Вау. О, ето ги изведнъж. Как всички да долетат? Е, на този на гърба му пише къпа. Отпред пише ли задър? Кепаса, гринго! Ще видя пак как пише задър къпа. Задър къпа, да. Кво е това сега? Лъв. Центурио. Лъв и голем, между другото са яки. Голем и го. Ми. И то на нами кеф. Е, компютър ще направя някаква пентиумка. What? Компютър! О, ето го компютрото. Ела, те пиленца при батко. О, между другото, сега между другото мога да направя нещо наистина хубаво. Сега въпросът е... Да го направя голямо или да го направя малко? О, oh, I'm going big. Go big or home. Go big or go home. О, това между другото ще... Това е между другото има потенциал наистина да се превърна в нещо много яко. Само се моля времето да ми стигне, тъй като имам доста блокчета за слагане. Добре, като избираме темите ми изглежда яко, пък иначе после... Да, на практика са малко по-различни, нали? Всеки път е така. Сега, правим тук една масичка. Масова масичка. Така... 3 минути. Усещаш ли напрежението? О, да, определено между другото. Аз пак не. Леле. Така... 3 минутки и 50 секунди. Я, тук трябва да направим... Ето, трябва да е по-висок, бре. Леле. Компютурица. Чакай сега. Така... То няма по Half-Life на Half-Life. Добре, това ще бъде един обикновен компютър, за да знаят как изглеждат, защото би трябвало да знаят как изглеждат обикновените компютъри и работи. Какво е, може да ползваме за мишка? Е, това е за мишка. О, ти правиш такива работи? Аз правя само компютър. Как
Как бе всички екстри? Ели тук какво има? Custom school, food, works, color. Не бе, мисъление страше. Няма мишка, добре, това става перфектно. Чакай, ще го завъртим. Йоху! На здраве. Тъй, сега. Ще направим едно голямо монитор. От какво да го направим това монитора? Черничко. Окей. Бати монитора направи. Човече, аз имам идея. Как това нещо ще стане много яко. О, да! Комто папа! О, бой! Всъщност не направих нещо между другото. Толкова съм разочарован от себе си. Ей! Времето напредва, аз съм до никъде. Е, тук ще сложим колата. Може да ползваме за такова, бе? Там school, box, food, интериор. Една минута ли, бе? Стига, бе! Не, искам да го докарам до край. Please! Как една минута, бе? Отвор. Ваза. Ой! Къде? Ваза. И. Така, сега. Е, fuck you! Една ваза. Перфектно. Може да направим тежка столовица. Да направим столовица. Какво клеево да ползвам? Добре, ако ползваме такова нещо. Моля! Това става по-голям от компютъра. Трябва ми цял бълг, бе. Така. Ей, може да слагаме трапдора, бе? Не, защо всичко работи против мен в тази игра? Не. Отказвам да се предам. Перфектният DX Racer. Готов е. Къде са табелките в тази игра? Табелка, така. DX Racer. Не знам дори така спиша. Ай! Аз мисля, че спечелих, но съм добър. Перфектно. Ау, майко ми, моето не прилича на нещо. Имах такъв грандиозен план, между другото. Това, между другото, е нойс. Има всичко, от което човек има нужда, обаче. Лаптопа не е компютър, супер пуп. Трудът, супер пуп. И може да се променя пода на нещо, хуп. От това, бе? Аз съм до никъде, честно казвам. Това е супер пуп. Не ме кеф. Пуповите са тежка, бе. Тежка пуп, ня. Алпака, HD. Те... Алпака, ти алпаката не беше нещо. Неръждавема стомана. Алпака. Те са много зле, бе. Това бива, това е окей. Това е поне направо... Поне е направо декстопа от Windows XP. Що за клавиатура? Мейт. Майко ми, пуповите са... Летящ монитор, да. Welcome to 2020. Това е скъртено, ле? Това е това супер пуп. Нищо, че лаптоп изкъртил го. Изкъртено! Просто не го е довършил, това ще е супер пуп дома дам, бе. Да. What the fuck е това? Добре, аз съм най-добре, значи тя като ги гледам какво правят. О, почакай да видиш моето. Геймър, той ми откарна. Моето е недовършено нещо. Крадец. Имах такъв грандиозен план за моя компютър, но... Искай да направя нещо нормално. Ако бях направил моя си компютър, ще ще е много по-красавно и хубаво. Кой ти? Супер пуп! Джез джели. О, това ме кефи между другото с главите. Давам само пуп. Това е като мишката с топчета. Да. Редстоун.
Кой е скъртил копчето, сигурно, вижда се случа. Да, червени случове, давам му окей заради това. Ето го моят компютър. Това е. Компютър. О, мага, това никой няма го сваря между другото иначе. Да. Определено. What the fuck, какво е това? Сигурен съм, че никой няма. Да, между другото. Окей. Уау, на кое място съм? Моля, на 10-то място съм. Аз съм трети, бе. Аз съм най-добрия на света. Аз съм на 10-то място, никой не го схвана. Леле, разочарован съм. Аз съм трети крием, и с моя... Как можеш това да спечели? Това е ригнато. С моя DX Racer обрахме точки си от листа. Да. DX Racer овицата. Сър! Пак ти грозните гащи имаш. Абе, сега, чакай. Няма да ми опишеш гращите. Сега приличаш на избегал затворник. Точно така е много по-добре. Може да правиш аутро. Аз го направих миналия клип, сега ти. Добре. Благодаря, че харесахте този клип. Забравяйте да се абонирате за нашите канали. Линк долу в описанието за каналето на Хеван Море. Също така ще има и анотация, едно кръгче, което ще ви излезе сега. И не забравяйте да се абонирате. Направите сабскрип. Из вас ще се видите след... Кръгчета, работи. Из вас ще се видите. Из вас ще се видите следващия клип. Чао!